Ами, лично за нас тя е от изключително голямо значение, тъй като нашето читалище е създадено през далечната 1869 година и ние имаме много добри връзки с близките до нас градове, като Босилеград, Враня, и това е едно разширяване на сътрудничеството с Пирот. За нас е много важно да създаваме такива връзки и контакти, да създаваме мостове на Балканите, за да сближаваме нашите народи, да сближаваме нашите деца, нашето изкуство, което е много близко, нашия фолклор, които са много близки, и те могат да бъдат един добър пример в цяла Европа и в света. Освен това, на така нашата цел, ние сме имали различни проекти с общината в Пирот и сме реализирали по трансгранично сътрудничество. Така че нашата идея ще бъде тук нататък и да можем да аплицираме някой такъв проект по трансгранично сътрудничество България-Сърбия. Всички много добре знаем, че за образованието, за културата е изключително важна финансовата страна на въпроса и много често тя е недостатъчна, така и в България, предполагам така и в Сърбия. И по този начин ще се стремим да допринесем и да добавим още финансиране, което да спомогне за образованието най-вече на нашите деца, на бъдещото поколение на България, на Сърбия, на Балканите.